Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Тиквички за начинаещи, как да ги отглеждаме с лекота. Отглеждаме готварски тиквички, като засяваме в отделни кофички семки, които предварително сме рътили. Поставяме семената върху мокра салфетка, докато покълнат за 2-3 дни. След като растенията поникнат, направят същински листа, може да ги разсадим на открито към края на април и началото на май, когато почвата е вече добре затоплена. Засаждането им от предварително приготвен расът се прави от началото на май. При по-ранно засаждане може да ги покрием в случай на внезапно застудяване. Тиквичките трябва да засаждаме директно в открита земя с пръст около корена, тъй като корените на това растение не обичат разбутване. При засяване на семената директно в почвата може след сеитба семената да не поникнат и да изгният. Така губим време. Засяваме ги на редове на разстояние 50 см или в гнезда по 3 семки. Техните милини не се разпростират на много голямо пространство. След поникване оставяме по едно растение, най-силното, на всеки корен насипваме по една лопата добре огнил оборски тор, за да им осигурим достатъчно хранителни вещества. Тиквичките реагират положително и на дървесна пепел, която може да се прилага при засаждане на расът около една супена лъжица във всяка дупка или на 10 литра вода слагаме половин кофа птичи тор и 3 чаши дървесна пепел. Оставяме за 24 часа, разреждаме получената смес с вода 1 към 5 или приготвяме зелен тор, като пълним 1/3 от пластмасов варел с окосена трева, плевели, билки без семена, доливаме с вода до ръба. Затваряме и слагаме съда на слънце за една седмица. С тази настойка турим, разреждайки 1 литър настойка в 10 литра вода и поливаме по половин литър на корен. Първото подхранване се извършва 10 дни след поникването. Второто торение – седмица по-късно. Подхранваме с разтвор на тор от билки и треви. Тиквичките не трябва да се засаждат до други растения от семейство тикви, а също така не се препоръчва да се отглеждат на едно и също място 5 години подред. Но след картофи, цвекло, зеле, моркови, лук, тиквичките се чувстват много добре. Трябва редовно да бъдат поливани, като поливането през периода на плододаване трябва да е често. Тиквичките цъфтят с мъжки и женски цветове. Опрашването се извършва от насекоми. За да си осигурим добра реколта, трябва да привлечем опрашващи насекоми. Затова някои градинари пръскат тиквичките с разтвор на захар. 100 грама захар на литър вода и боракс 4 грама в 10 литра вода. Или едно купче жива мая, 4 супени лъжици захар, слагаме в 3 литра вода, оставяме да се активира. Разреждаме 10 литра вода и поливаме. Засяваме невен между лихите, който ще привлече насекоми опрашители, ще осигури допълнителна защита на тиквичките от унищожаващи корените нематоди. Вегетационният период на тиквичките е 60-70 дни, т.е. толкова дни след посяването ще можем да берем тиквички. Пишете коментари, задавайте въпроси и споделяйте. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!